Здравейте, гледате борсовата информация, подготвена за вас от Алеко Дянков, аз съм Ясмина Страхилова. Въпреки притесненията заради лошото време в части от Европейския съюз, борсата в Париж приключи вчерашната сесия с отрицателни резултати. След добро начало, пшеницата загуби 6 евро до 209,50 за тон, а царевицата поевтиня с 2,25 до 204,25. Цената на рапицата пък падна с 5,75 евро до 450,75 за тон. На другия полюс беше Чикаго. Там новината, че държавният резерв от пшеница в Индия се е стопил до най-ниското си ниво от 16 години насам, доведе до поскъпване на хлебното зърно с близо 15 цента до 5,85 за бушел. Царевицата добави 3 цента и 1 четвърт до 4,43 долара, а соята записа плюс 6 цента и половина до 1167,50. При днешната предборсова търговия в Чикаго цените са отцветени в червено. По обяд майските фючерси на пшеницата са с минус 5 цента до 5,80 долара за бушел, а царевицата губи цент и една четвърт до 441,75. Соят от майския контракт днес по обяд поевтинява с една четвърт цент до 1167,25 за бушел, а соевото масло губи 0,17 цента до 45,14 цента за фунт. Соевото брашно пък е нагоре с 10 цента до 345,30 долара за тон. На червено са и контрактите в Париж. По обяд майските доставки на пшеницата губят 1 евро до 208,50 за тон, а царевицата от юнския контракт поевтинява с 75 цента до 203,50 евро. Майската рапица записва минус евро и 50 до 449,25 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн за един тон обезмаслено сухо мляко от майските доставки се искат 2450 евро, за един тон масло с доставка през същия месец се искат 6050 евро, а исканата цена на 100 кг юнски картофи за преработка е 43,50 евро. Цените на петрола днес отново обръщат посоката и се движат надолу. Американският суров нефт губи 34 цента до 83,02 долара за барел, а сортът Брент се продава за 88,13 долара, отчитайки минус 29 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струва 29,01 евро за мегаватт час, което е плюс 36 цента. Така се разделяме. Останете с програмата на AgroTV.